Ако има сектор в България, в който всичко да върви нагоре, това определено е пазарът на земеделска земя. За последните 10 години броят на сделките е увеличен 4 пъти – от 36 000 през 2002 година до 128 000 през 2011. Успоредно с това обемите също растат и вече доближават 1,5 милиона декара. Тази година тенденцията отново е нагоре, а участниците на този пазар го определят като изключително стабилен. Има и търсенето, има и съответното предлагане. И за мен критерия за стабилност на един пазар е когато един продавач в рамките на ден, два, три може да продаде това, което е решил да продаде като своята собственост. Това се случва в момента. Ако хипотетично разиграем ситуацията, че съм собственик на земеделска земя, на мен съм достатъчно не повече от 3 дена, за да си продам земята, където и да е тя в България. Ръстът на пазара привлича и хора със свободни средства, които нямат нищо общо с този сектор. В желанието си да купат голямо количество земя за кратко време, те решават да вдигнат цената, което не винаги е критерий, че ще могат да купат земя. И после с този скъп актив, който те притежават, логично да зададат въпроса дали тези пари, ако бяха ги инвестирали т.е. ако бяха ги сложили на срочен влог в една нормална търговска банка, не биха носили по-добра доходност или поне равна на тази, която те са направили своята инвестиция, защото тази инвестиция в последствие иска средства и за управление. Тя носи с себе си и разходи, разбира се. Макар и цените да са различни в различните региони, трендът неизменно е нагоре. С лека пауза през 2008 година, разбира се. Днес средната цена е над 350 лева за декар. Основните купувачи са земеделските производители. И в момента в голяма част от землищата в България основните купувачи са арендаторите. Ползвателите на земеделска земя. Тези, които до момента се е ползвали под наем. Тоест имате няколко добри години и изкараха пари, с които сега... Които в момента инвестират в земеделска земя, което е изключително добър подход и бих казал менеджерски подход да осигуриш основния си актив, в който произвеждаш своята продукция. Не давате отговор на въпрос. Ако си собственик на земя, какво да правиш? Собствеността е изконно право. Всеки един според своите нужди трябва да се разпорежда. Определено, ако ние продавате земята си, ако не искате да я продадете и по един или друг начин не искате да се разделите с нея, то поне участвайте в проекти за комасация, за да може да я комасирате и уедрите, за да донадите към нея по-голяма стойност.